Здравейте! За какво се сещате, като чуете Дъблин? Зеленина, телешко, бирата Гинес, а може би нещо по-митично. Лепрекони, четирилистни детелини. И оттам се инспирирахме всъщност. Направихме тапицирано легло Дъблин. Какво е общото между тапицирано легло от Дъблин и лепреконите? И двата са ниски, но изключително важни. Височината на таблата е 95 см, но това е уют и красота, която ти имаш нужда. Каквото е специфичното, което трябва да знаем обаче за Дъблин? Първо, знаем основните неща. Матракът под матрачната рамка се ляга навсякъде върху кутия, което говори за изключителна здравина, багажа отдолу е отделен с фазер. Но по-специфичното нещо е, че тук, заради удебелението на таблата, леглото напред дърпа допълнително 28 см. Тоест за матрак 2 метра става 2,28. И какво е другото специфично, което трябва да знаем за това легло? Ако обичаш ниски матраци и ниско легло, това е за теб. Ето тук нагледно можеш да видиш как стои с матрак височина 20 см. А тук е с матрак височина 30 см. Още повече, ако сложим една 16 см възглавница, защото обичаш да спиш на висока възглавница, дизайнът започва много да се губи. Така че ако обичаш ниски матраци, това легло е за теб.